Благодарим на Бога, мили брати и сестри. Нещо ни чу... Като че ли не е включен този микрофон? Аз сега вече чувам нещо повече. Сега повече чувам. Да. Благодарим на Бога за тази сутрин, за тази възможност отново да бъдем в Божия дом и да внимаваме на това, което Господ ще ни каже. Знае, че малко е трудно да ви казвам най-силната истина. Коя е най-силната истина, мили брати и сестри? Че без изпълнението на тези основни истини в Словото Божие, което напоследък разглеждаме в църквата, казвам най-сериозната истина. Няма спасение. Тоест, не можеш да влезеш в небето, ако не обърнеш внимание на това, което Господ ни говори последните няколко месеца. Какво имам предвид? Първата проповед, която ние слушахме, беше за най-великото призвание. Кое е най-великото призвание, което човек има в живота си? Да бъде слуга на Бога. Нито един не е избягнал това призвание. Няма човек, който е служил на Бога и Бог да не го е нарекал слуга. Няма такъв. Започвайки от Мойсея и свършвайки до всички апостоли. Това е най-великото призвание. Бог да каже слугата ми, Мойсей. И всички останали. След това ние говорихме за най-възвишената интимност, която има между слугата и Бога. И взехме за пример Давид, който също беше слуга и Бог го наричаше слуга. А той наричаше себе си непрекъснато слуга на Бога. И той живееше в една невероятна интимност с Бога. Невероятна. За да може да се създадат всички тези псалми и най-вече което е. Най-голямата интимност е в това, че той преживяваше в себе си страданията на Господа Исуса Христа. Прочетете 22-я псалом, прочетете и други места от Словото Божие, където той говори неща, които никога той не може да каже за себе си. Например, прободуха ръцете ми и нозете ми. Мога да прибравя всичките си кости. Разделиха си дрехите ми. Хвърлиха жребия за тях. Това са неща, които само един човек, който е изпълнен с присъствието на Святия Дух, може да каже, но който в същото време се счита за един малък слуга на Бога. Третото нещо, за което говорихме, третата проповед. Исус, съвършения слуга на Бога. Ако Бог постави своя син да бъде слуга на цялото човечество, това е единственият път за нашето спасение. Мили братя и сестри, много ви моля, не мислете, че с идването на църква ще се спасите. Това е един начин да се приближаваме. Но ако в нашия личен живот ние нямаме този същия дух, който беше в Христа Исуса, това е отправеното послание на апостол Павел към Филипяните 2 глава. Имайте в себе си същия дух, който беше в Христа Исуса, който се смири, отказа се от всичко, стана подобен на нас, човеците, и отиде на кръст, на смърт заради нас. С тези три проповеди ние виждаме абсолютната истина за нашия път на спасение.
Ако ти уповаваш само на той, че Бог ти е простил някога греховете, няма нищо да стане. Тъй като всяко дете, което е родено правилно, ако след това няма грижа за него и то не се храни правилно, то ще загине. Това е основната лъжа на дявола, че ти си вярващ. Не можеш само с вяра да се спасиш. Не можеш да изработиш спасението си със страх и трепет, ако само вярваш. Ако ти не приемеш новата идентичност, най-сериозната, истинската идентичност с името слуга, със същността на този дух, за който Исус, апостол Павел говори, имайте в себе си същия дух. Как да бъдете слуга на Бога? Ние не можем да се спасим. Няма смисъл да идваме и да си отиваме от това място, ако нямаме лична среща с Христа, при която да предадем живота си и да пожелаем да бъдем слуги, слуги и пак слуги. Ако този дух не ни владее, ако това не е нашето събуждане и ако това не е нашето лягане, няма спасение, мили брати и сестри. Нека никой не се оскърбява. Това не ми го казвам за оскърбление. Това го казвам за стряскане, за сериозност, за събуждане, за виждане на Божията любов и Божията милост. Защото няма време кога да изработваме спасението си. Няма време кога да бъдем слуги на Бога. И тая сутрин ни ще продължим. Ще продължим още веднъж, за да заздравим нашето виждане на пътя на спасението и нашата отговорност пред Бога. И тази сутрин темата ще бъде съвършеният слуга по образа на Исуса Христа. Ние не можем да бъдем слуги без да гледаме на Исуса, който беше най-съвършеният слуга на тази земя. И така, Исус казва в Евангелието на Йоанна 5 глава, 17 стих, тези думи. Отец ми работи до сега и аз работя. Виждате ли какво значи самосъзнанието на Бог човекът Исус? Той слага своя Бог на високо място и себе си като Негов слуга. Отец ми работи. Бог сега идва при тебе, за да работи в сърцето ти. Ти не си на църква само. Ти си в присъствието на всемогъщия Бог, който стои до тебе и иска да ти промени ума, за да погледнеш сериозно на истината за живота и вечността. Когато за първи път започнах да чета Библията на 16 години и четях стих след стих и записвах това, което Святия Дух ми даваше и научавах на Исус, един от стиховите, които възвеличи Бог Отец, който люби всички, беше стихът «Очите на Господа се обръщат насам и натам по цялата земя, за да се показва Той мощен в помощ на уния, чието сърца са съвършено разположени спрямо Него». Бог иска да работи в твоето сърце. Но ако твоето сърце не е съвършено разположено,
Ако ти не си готов да бъдеш слуга на Бога и да живееш за Негова слава, Той нищо не може да направи. Той търси сърце, което да е съвършено разположено, което да казва: говори Господи, говори Господи. Аз искам да изпълня Твоята воля тук на тая земя. И така, мили брати и сестри, Бог е започнал своя живот с нас, като ни е завел на кръста. Бог не може да работи с никой от нас, ако ни го е довел най-напред до кръста. Там да му покаже величието на своята любов. Там да му каже: човече, моля ти се, вземи 53 глава на Исаия, чети, докато се стопиш от моята любов. И докато предадеш сърцето си на мене, за да мога да те очистя от всичките ти грехове и беззакония и да сключа с тебе нов завет. Този завет, който означава: ще хвърля греховете ти в морските дълбочини и никога вече няма да ги помня. Той е завет, който означава: ще ти дам ново сърце, ще отнема каменното ти сърце. Ще ти дам ново сърце, на което ще напиша моите думи. И ти ще станеш нов човек. С това започва нашето ходене с Бога, мили брати и сестри. Обаче, след като ние сме нормално новородени, простени грешници, Бог иска ние да растем. Бог иска ние да живеем за Него. И така, ако ние отворим страниците на Божието Слово за следващата крачка, след новорождението, в Ефесяните 2 глава 10 стих, ние четем тези думи: защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Вижте, първата милост на Бога е да ни прости греховете чрез Христа. Втората милост на Бога е да влезем в Христа Исуса, в Неговата любов и да започнем да вършим дела, подобни на Исусовите дела. Чуйте, няма никаква случайност в твоя живот или в моя живот. Ние не сме призвани на случайно идване на църква. Чуйте какво казва: ние сме създадени в Христа Исуса. Ако някой казва, че аз живея с Христа, то непременно идва следващото нещо, което: за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Твоят живот и твоите минути и твоите часове и твоите сили не са за тебе и за мене. Ти имаш отнапред планирани дела, които Бог иска да прави чрез тебе. Ти не можеш да си ходиш само с една гола вяра. Ами аз си вярвам. Няма спасение само с една гола вяра. Божия план е под кръста, спасен, новороден и след това живееш за Божия слава. И тази Божия слава не може да дойде без онези дела, които Бог отнапред е наредил да ходим. Тоест, всеки човек е какво? Нека вземем само единия случай. Когато казва запалят светило, го слагат в центъра на къщата да свети. Колкото и малък да се мислиш, ако ти си запален от любовта си към Господа и почваш да светиш с тази любов,
Ти имаш дела, които Бог ще прави чрез тебе. Вижте, светлината не издава някакви шумове, обаче тя показва пътя и любовта на Бога. Така че мисли, ако ти желаеш и мечтаеш да бъдеш слуга на Бога, първата ти мисъл е, какво трябва да правя? Бог казва тук, че Той, Бог е отнапред наредил да ходи в добри дела. Че аз не съм случайен. Че аз не съм малък. Аз не съм нищожен. Аз не съм. Аз съм съд за почтена употреба. Словото Божие ни казва, че ние сме части един на друг, че ние сме части на Христовото тяло и всеки един работи за израстването на Христовото тяло. Колкото и малко да прави, въпросът е, че си жив, само ако правиш нещо за Бога. Ако влезеш в планът на Бога, тогава си жив, тогава си в тялото Христово. Така, мили брати и сестри, апостол Павел продължава в посланието към Филипяните, в първата глава, 11 стих, и казва, че ние, които сме новородени, сме изпълнени. Не тук-таме нещичко добро. Изпълни с плодовете на правдата, които са чрез Исуса Христа за слава на Бога Отца. Това е волята на Бога. Ние да сме скрити в Христа и чрез Него плодовете на правдата да изобилстват в нас. Не да се мъчим. Когато думичката изпълнени с плодовете на правдата е сложена там, означава, че няма никакви ограничения, че всеки, който се скрива в Христа и живее чрез Него, тези плодове на правдата ще изобилстват. Няма да се мъчим какво да направя, какво да не направя. А целият ни живот ще бъде нещо, което ще бъде винаги за слава Божия. И спомните ли си думите на Исус, който казваше, по плодовете им ще ги познаете. Значи няма нужда някой нещо да изследва в нашия живот. Вие виждате колко много плодове има около нас, особено в този град. И веднага виждате кой плод е чудесен, здрав, узрял и се възхищавате. Вкусвате, едете. Какво ли не правите? Защото има нещо, което е прекрасно, което Бог е създал. Въпросът е, ако някой дойде при тебе, какъв плод ще вкуси? Дали ще идва по-често при твоето дърво, при твоето сърце, при тебе, за да общува с тебе, за да еде от плодовете на правдата, т.е. от твоята любов, от твоите думи, от твоите дела, или пък само ще казва здравей, здрасти и нищо повече. Мили брати и сестри, тук ни се говори за делата на правдата, за плодовете на правдата, които са чрез Исуса Христа. И спомнете си Исус какво каза. Аз във вас и вие в мене, отделени от мене, не можете да сторите нищо. Затова тази 15 глава на Евангелието на Йоанна, в която Исус казва нещо, което няма човек, който да не разбира. Нямаше човек в Израиля, който да не е виждал лоза. Всеки имаше в дома си.
или навън на лозото си. Всеки. И затова той каза, аз съм лозата, вие сте пръчките. Ако вие пребъдвате в мене, плодът си идва естествено. Няма да се мъчите да пълните гроздето със сок. То ще си дойде. То ще работи. Обаче вие трябва да сте сигурни, че сте на мене, в мене, за мене. Една от най-големите болки, които ние намираме на Бога Отца, описани в Словото Божие, се намира в книгата на пророк Исаия. Разбира се, и в пророк Исаия, и в пророк Еремия, и в пророк Езекиил. Там са най-големите болки на Бога. Невероятните болки на Бога. Една от болките на Бога е описана в пророк Исаия 5 глава, първите 2-3 стиха. Там казва така. Сега ще пее на възлюбления си песен на обичния си за лозето му. Възлюбленият ми имаше лозе на много плодородно бърдо. Окопа го и го очисти от камъните и насъди го с отбрана лоза, съгради кула сред него, изкопа още и лин в него и очакваше сладко грозде, но то роди кисело. Какво ще кажеш за себе си? Бог бил ли е милостив за тебе? Бог дал ли ти е всичко, което може да ти даде чрез кръста на Исуса? Всичко, най-отбраната лоза е Исус. И ако ти си в общение с Него, ще раждаш само сладко грозде, а не кисело. И виж колко хора идват при тебе, за да си късат от сладкото грозде, а и колко хора не идват при тебе, защото щом чуят някой дума от тебе и какво става? Се намръщат и казват, много кисело, много кисело. Ако ние сме изпълнени с Неговата любов и с Неговата благодат, всеки, който дойде при нас, ще иска да дойде пак. Защото лозата, на която Бог ни е насадил, Исус Христос, произвежда само най-сладкото и най-съвършеното грозде. И всички ще бъдат щастливи да ядат от това грозде. Вие си спомните Яков. Цялото му послание е свързано, обикновено хората го помнят, с този дебат, който той поставя, именно вяра и дела. И там заключението на уния, които четат това послание на Яков, е вяра без дела е мъртва. Тоест, християнин, който казва, че е новороден, а няма подражание на Исуса в неговия характер и в неговия живот, той е мъртъв. Затова започнах тази сутрин. Спасение няма за никой, който не обърне внимание на тези четири проповеди. Няма друг път за небето, освен пътя на слуга. Не се лъжите, мили брати. Ако някой може да ме опровергае, нека да дойде пред всички да каже, брат, аз ще вървя по еди кой си път, не по твоя път и пак се спася. Няма спасение. Това е пътя, по който са минали всички апостоли, всички пророци и сам Исус, така че друг път няма, освен пътя на слуга. И така,
Затова апостол Павел потвърждава тази истина в първото послание на Коринтяните, 15 глава, последните думи. Затова, възлюблени мои братя, какво да правим? Преизобилствайте. Не само изобилствайте, но направете нещо, което да бъде екстра. Преизобилствайте всякога Господните дела, понеже знаете, че трудът ви в Господа не е напразен. Няма никой, който иска да прослави Бога в живота си и неговият труд да бъде напразен. Няма такова нещо. И така, мили брати и сестри, този труд, за който ни говори апостол Павел, преизобилстващото, не може да дойде от сами нас. Ние трябва да бъдем изпълнени с присъствието на Святия Дух, така че всичко, което правим, да бъде осветено от Него и благословено от Него. Всеки, който малко или много е започнал правилно своя християнски живот, не може да отмине първия псалом. Ако ти като християнин не си преобразен от първия псалом и от 23-я псалом, аз се съмнявам за твоето ходене с Бога. Не може, мили брати и сестри. Първият псалом ни поставя основата на нашето ходене с Бога. Ти не можеш да бъдеш слуга на Бога, ако не знаеш Неговата воля. А за да знаеш Неговата воля, трябва да четеш Неговото Слово всеки ден. Всеки ден, всяка сутрин. И затова този псалом има три основни неща. Кои са те? Първото, който се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се поучава денем и нощем. Ти не можеш да бъдеш слуга и да кажеш 4 часа съм слуга, другите 20 часа съм си правя каквото си иска. Няма такова нещо. Слугата се наслаждава на думите на своя господар. На второ място, ако ти си така, тогава Словото Божие казва, дава плода на времето си. Тоест, когато ти си ръководен от Святия Дух, винаги той ще те доведе до даване на плод, който ще бъде за слава Божия на определеното време, на определената минута, на определения час. Така, щото всеки да извика слава на Бога, да види чудото на това, което именно дава плода на времето си. Защото даването на плода за всеки е различно, но под ръководство на Святия Дух е винаги 100% за слава Божия и човек вижда, че ти си ръководен от Бога и това, което става чрез тебе е чудо за Бога. И на трето място там казва, във всичко, що върши, ще благоуспява. Тоест, човекът, който е реален слуга на Бога, Бог ще благославя живота му така, че не само за Божия слава всичко ще бъде в нашия живот, но и Бог ще ни благославя и в земните неща. Защото умът ни ще бъде променен, неговата мъдрост и неговото присъствие ще бъдат с нас. И така, мили брати и сестри, ние ще вършим дела, но не това, което ние си мислим. Ние трябва да сложим примерът на Исус, който
е пред нас, за да може благословението на делата ни да бъдат истински. Например, в Йоанна 5 глава 19 стих той казва: истина, истина ви казвам, синът не може да върши от само себе си нещо, освен това, което вижда, че върши Отец. Отново повтарям. Ако сложим себе си, ще кажем: аз не мога да върша от само себе си нищо, освен това, което виждам, че Бог Отец върши чрез Исуса Христа или чрез Негови слуги. Ние не сме способни да вършим нищо, докато не дойде примера и присъствието на Бога чрез Святия Дух, така че Той да ни ръководи и делата ни да станат съвършени. Не просто дела. Не просто правя това, правя това, правя. Не. Нещо, което непрекъснато довежда Божията слава на времето, на секундата, защото всичко това е ръководено от Святия Дух. И то се превръща в чудо. Превръща се в чудо според това, което прочетохме най-напред във втората глава на посланието на Ефесяните, а именно, че Бог не е създал в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Тоест, в нашия живот няма случайни моменти. Ако ние сме в ръката Му, ако ние сме изпълнени със Святия Дух, Той непременно ще ни доведе до моменти, в които Неговата слава да бъде така реална, че хората със сълзи на очи да кажат: Бог те прати. Това да остане за цял живот в тях. За цял живот. Аз искам да ви кажа някои случаи в нашия живот, без да мислите, че се хвалим. Няма време за хваляне, мили брати и сестри. Ние говорим за делата на Святия Дух, не за собствените си дела. Говорим за делата на Святия Дух. Всяка година в Америка правим събиране на пастирите на всички български църкви. И така в едно от тези събирания поканихме и българите, които са в този град. И се събрахме, общувахме, хвалихме Бога и така нататък. И една от жените беше запитана от един от пастирите, като видя, че ние си говорим с нея много така близко, а той знае, че ние живеем много надалече, един е в Лос-Анджелес, другия е в Еди, къде си. И казваме: ти откъде го познаваш? Той пита тази жена. Тя помълча и вика: той вика, спаси живота ми. Аз не можах да разбера нищо. Тя не продължи. Разделихме се. На другия ден този пастир ми казва: знаеш ли какво ми разказа тая сестра? Тая сестра ми разказа, че баща им ги е оставил с три деца. Те нямат нищо за ядене в къщи. И брат Илия минава с колата си и ни оставя пари и картофи. Това, вика, спаси семейството ни. Аз не помня. Нищо не помня. Аз само знам това, че никой не ме е повикал, нищо не съм планирал. Бог в момента ми е дал тази възможност да изявя Неговата любов и грижа. И всичко останало е за слава Божия. Това дете помни чудото на снабдяването от Божия страна. Това не е случайност, мили братя. Точно това е
делата, които Бог отнапред е наредил да ходим. Ако ние ходим със Святия Дух, Той непременно ще ни даде дела, които ще могат да произведат в хората чудото, което никога няма да забравят. Подобно нещо ни се случи и в Пловдив. Отиваме на гости на едно семейство. Ние винаги си бяхме подбудени от Святия Дух да събираме в един плик пари, без да знаем за какво са. Но ние си ги отделяхме всеки месец. Ако мога да кажа една тайна, заплатата на жена ми не ползвахме никога. Ние слагахме в плика за славата Божия. И отиваме в Пловдив и носим един плик с пари. Не знаем къде и как ще ги дадем. И отиваме в едно семейство. Разбрахме нуждата им и ги оставихме с Кришна. Без да им казваме, ето ви пари, това. Не, оставихме го плика така. Обаче, бяхме забравили куклата на детето. И след време, детето казва, не, искам си куклата. Трябва да се върнем обратно. Върнахме се обратно да вземем куклата. Сестрата ни посреща с много сълзи и казва, ние живееме в жилфонд жилище. И жилфонд решава да премахне своята организация в този смисъл, да няма апартаменти вече. И казват, или го плащайте, или излизайте. Мъжът е налегло от рак. Жената не може да работи. Имат едно дете. Нямат един лев спестен. Един лев нямат. Бог беше подбудил няколко човека от църквата със съгласието на пастера, не своеволно, да си дават десятъците на това семейство, защото и двамата не работят. Мъжът беше изгонен от работата си, той беше счетоводител, но беше в медицинското училище и го изгониха за това, че в медицинско училище, т.е. в просветата. Но той няма никакъв контакт с студентите. Той си стои в канцеларията и си гледа книгите. И въпреки това го уволниха. И той не можеше да се намери работа. Така че състоянието им беше много ужасно. Ние не знаехме това, че имат срок за купуване на апартамента. И когато ние му ставихме тези пари, без да знаем колко им трябват. Нищо не знаем. Сестрата каза, това беше точната сума, която ни беше необходима, за да заплатим апартамента и да останем в него. Вижте ми, брат, сестри, няма никой от нас, който Бог да пренебрегне и да каже, тебе не мога да те употребявам. Ти си много беден. Тук не става въпрос за пари. Тук става въпрос за ръководство на Святия Дух. Едно от ръководства на Святия Дух е да заделяш средства за случаи, в които ти си приготвен за тези дела, които са отнапред определени от Бога. До минутата и до секундата. Понеже си слуга и ако ти слушаш гласът на Святия Дух, той ще каже, младеж, жено, чадо мое, служи си един плик на страна. Не си харчи всичките пари. Остави нещо за Бога.
Това са нещата, които Бог прави чрез нас. Делата, които отнапред е наредил да ходим. Ние сме в планът на Бога, ако сме слуги. Ако не си слуга, живей си както си искаш, но няма да видиш лицето на Бога. Няма да го видиш. Казвам ви, ако вие не влезете в разбирането на това, че аз съм слуга от мига, в който съм излязъл изпод кръста и съм бил простен грешник, Бог ми е дал една благодарност да му служа. Да му служа за вечния живот, който ми е дал чрез прошката на кръста. Така че, мили брати и сестри, тези дела, които Бог иска да вършим, отпред наредени, няма никаква случайност в нашия живот. Никаква случайност няма. Бог знае всеки твой час и всеки твой ден и иска да ти употребява. И аз си спомням, мили брати и сестри, когато през една от ваканциите, когато сме се идвали тук в България, ние тогава нямахме кола, пътувахме с автобуси и с влакови и трябваше да преминем от централната гара в Пловдив до автогарата Юг, която се преминаваше през един тунел с стълбища нагоре и надолу, обаче разделени. Едните пътуват само нагоре, другите пътуват само надолу. И ние пътуваме от дясната страна нагоре и изведнъж виждам от лявата страна една сестра, която не сме я виждали 20-25 години. Разбира се, тя беше вече се състарила, но основните черти й бяха познати. И аз се извиках по име. Тя се спря и се върна горе и започна да ни разказва своята трагедия като вдовица. Представете си, тя е вдовица, баща е болен и тя отива да го гледа. 12 години гледа баща си. 12 години. В той време брати, който е живял в тази къща, бащата не е разделил къщата на дъщеря си и на сина си. Оставила е само на сина си. Сина е отишъл в чужбина и там се трупа богатства колкото искате. Връща се той и е завежда на съд да му плати наем за 12 години, че е живяла в неговата къща. Без да признае, че тя в той време е гледала неговия баща. Той е платил доста на съдийката или на съдията, за да могат да направят това дело толкова безскрупулно. 12 години да те върнат назад да плащаш наем бащиния си дом, когато си гледала болния си баща. А тя беше само с една пенсия. Няма дърва къде да си купи. И къде е чудото, мили брати и сестри? Чудото е, че тя живее в Трявна. Ние сме в Пловдив. И Бог прави срещата на стълбището на автогарата. Това са делата, които Бог прави отнапред, ги е замислил през вечността, за да може да прослави името си. Ако ние сме негови слуги. Разбира се, ние й дадахме това, което можем и след това продължавахме да я поддържаме, така че тя никога да не се чувства сама. Никога. Защото тя беше една много искрена и предана сестра, която служише на Бога с цялото си сърце и всичката си душа. Както виждате, мили братя и сестри,
Аз не ви говоря за наши способности. Не изтъкваме себе си. Ние искаме да кажем, че ти си човекът, за когото Бог е определил да вършиш добри дела, но те трябва да бъдат под неговото ръководство. Ти трябва най-напред да си казал, аз съм слуга, слуга, слуга и искам да зная волята Божия за всяка минута от моя живот, за всяка среща с когото и да е било и за всяка стотинка, която Той ми дава. Защото делата са свързани и с материални неща. Но най-важното е, всеки с когото ние се срещаме да преживее чудото на Божията любов. Мили брати и сестри, във всичко това, ако следваме примера на Исус, ние ще видим, че Исус потвърждава една истина, коя е тя. Защото Отец люби Сина и му разкрива всичко. Блаженството на слугата е да знае, че Господарят му го обича. Ти не можеш да служиш на Бога, ако не си изпълнен с Неговата любов. Не е възможно. Първото нещо, с което Исус те е срещнал, е на кръста да ти покаже любовта си. Но след това Той иска да потвърждава, че Неговата любов е тази, която върши всичко в тебе. Тези дела, които ние ще вършим, те ще свидетелстват за Бога и за Исуса Христа, че ние сме пратени от Него. Бог иска всички да видят чудото, че ние не сме сами, че ние сме пратени от Него по Неговата воля, за да докажем на хората, че Бог ги обича. Чудото трябва да бъде реално в познаването на Божията любов, че Бог ме е видял и Бог ми снабдява нуждите и Бог ме утешава. Бог, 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 Бог. Не човекът. Ние ще забравим за човека. Така че, мили брати и сестри, Бог ни очаква. Бог ни очаква да вършим делата на Господа Исуса Христа, за да познае светът. Какво да познае светът? Че ние любим Отца. И че както Той ни е заповядал, така го правим. Така че всяко дело, което ние правим, е помазано от Отца. Помазано от Отца. И добрите дела са нещо, което апостолите непрекъснато потвърждават. Ако само ние вземем едно послание на Тит, само посланието на Тит, ние чуваме следните думи във втората глава, 7 стих, чуваме тези думи. Във всичко показвай себе си пример на добри дела. Това е първото насърчение. Второто, в 14 стих. Исус, който даде себе си за нас и ни направи народ за свое притежание, ревностни за добри дела. Виждате, че след спасението идва нашето посвещение. Или идва целта на Бога с нашия живот. Той не може да ни спаси, да ни заведе в небето, без да изпълним Неговата воля, че Той даде себе си за нас, за да бъдем Негово притежание и да бъдем ревностни за добри дела. И след това Тит продължава, т.е. апостол Павел продължава в третата глава, като казва да се упражняват. Да се упражняват старателно в такива дела. За старателно в добри дела. В една и съща глава два пъти той повтаря един и същи израз.
да се упражняват, да вършат добри дела. И така Исус, когато завърши 15 глава на Йоанна, където ни поставя всеки един от нас, ако искаме да бъдем плодоносни, ни поставя като пръчки на себе си, на лозата, той казва, в това се прославя Отец ми. В кое? Да принасяте много плод. Да принасяте много плод. И какво да кажем, мили брати и сестри, за онова, което ще бъде, когато преминем от тая земя? Какво ще стане там? Може ли Бог да ни облече в бели дрехи? Не може. Ако ние нямаме праведните дела на светите. Белите дрехи се обличат на онзи човек, който през целият си живот е бил слуга на Бога и е вършил праведните дела на светиите. Това казва Словото Божие, че белите дрехи са праведните дела на светиите. Виждате, мили брати и сестри, колко е ясно Божието Слово. Прощение на греховете и вършени на Божията воля по примера на Христа, за да може ние да си изработим белите дрехи, да имаме праведни дела на спасение и когато се разгърнат книгите на всеки дневният ни живот, да пише на тая дата ти направи това и това. На тая дата ти направи това и това. Ти направи това и това. Ти. И бялата дреха е готова. Иначе, мили брати и сестри, никой не може сам да си направи бяла дреха. Никой. Затова ви моля, върнете се, влезте в уеб страницата на църквата, прослушайте първите три и днескашната. Покайте се, решете, аз трябва да бъда сигурен, че днес, ако свърша живота си, аз съм слуга. Исус ще ме посрещне с думите: ела, добри ми и верни рабе, на малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Нека Бог да ни благослови. Мили и святи Отче, моля те за Твоята църква. Моля те за Твоите деца, които мислят, че са Твои, които искат да бъдат Твои, които все още не могат да влезат в благословението на слугата, които все още живеят, като че ли никога няма да умрат, които не могат да изработват спасението си със страх и трепет, но пропиляват времето си на тая земя в многото земни грижи. Затова те моля, Господи, докосни сърцата им и дай им да бъдат решени на всичко, за да влезат в съдържанието на слуги на Всемогъщият Бог. Молим това в името на Исуса. Амин.